Груповото съзнание е много силно, почти няма собствени мисли. Те или са на предците ни, или на средата, в която сме израснали, това, което сме наблюдавали. Груповото съзнание е много силен механизъм, който не можем да разграничим нашите мисли от груповото съзнание. Почти всяка мисъл е груповото съзнание и тя влияе. Това бе увод. Искам човечеството над мислите си да се трудят. Искам и работа върху това, повечето да се събудят, за да може като мен самите те други да пробудят. Могат да ви лъжат, но ваше решение е да ви принудят. Бъдете здрави, силни, вярващи, изграждащи се, уважаващи, защото сме самодостатъчни. Спрете, помислете само глупости, плямвате, словото ми е огън, като чуете пламвати. Писано последния ще стане първи. Демек бързите ще бъдат задминати от бавните. Свързвам се с учители древни, дори да не вярвате. Надявам се в нещо поне да вярвате, за да спрете да падате. Аз също падах, даже съзнателно, положително и отрицателно. Мислих всички си приятелно. Живота ми показа истинските им лица. Някой вярва, че е писано всичко, аз казвам пишем си го, не хванете химикал в ръка. Ама питат ме как сега, силата на мисълта е кута за истината, на истината. Това бе увод. Искам човечеството над мислите си да се трудят. Искам и работа върху това, повечето да се събудят, за да може като мен самите те други да пробудят. Могат да ви лъжат, но ваше решение е да ви принудят. Бъдете здрави, силни, вярващи, изграждащи се, уважаващи, защото сме самодостатъчни. Спрете, помислете само глупости, правдати, словото ми е огън, като чуете пламъти. Писано е последния ще стане първи. Демек бързите ще бъдат задминати от бавните. Свързвам се с учители древни, дори да не вярвате. Надявам се в нещо поне да вярвате, за да спрете да падате. Аз също падах, даже съзнателно, положително и отрицателно. Мислих всички за приятелно. Живота ми показа истинските им лица. Някой вярва, че е писано всичко, аз казвам пишем си го ние, хванете химикал в ръка. Ама питат ме как така, силата на мисълта е кода за истината, на истината.